Това в ръката ми изглежда като новия Galaxy Note, но всъщност е Galaxy S22 Ultra. Независимо от името, за този смартфон трябва да знаете, че е най-преливащият от X3 модел на Samsung до сега. Какви са впечатленията ми от двуседмичното ми ползване на Galaxy S22 Ultra и неговия S-Pen, ще ви разкажа в следващите минути. Тази година топ моделът в серията S на Samsung наистина е различен. Не изглежда нито като своя предшественик, нито като останалите модели S22. Причината е, че компанията реши да прекъсне популярната си серия Galaxy Note и да я влее в Galaxy S. Това всъщност е хитър ход, защото от една страна феновете на Note получават логичен наследник на своите устройства, а от друга от доста време имаше мнение, че разликите между двете серии не са съществени и всичко опира до наличието или липсата на S Pen. Така Samsung си освобождава и края на лятото за новата им ключова серия, тази на сгъваемите смартфони Galaxy Z, които стават все по-популярни и носят все по-сериозна печалба за компанията. Дизайнът на Galaxy S22 Ultra е ясна еволюция на Galaxy Note 20 Ultra, като предлага същите по-правоъгълни форми плоска долна и горна част и изваждащ се от корпуса стилус. Тялото обаче е с по-висока защита от преди, като рамката е от така наречения Armor Aluminum, който е с 10% по-устойчив от традиционни алуминий. Защитното стъкло и на екрана, и на задния панел е чисто новото Gorilla Glass Victus. Plus, което дебютира с тази серия смартфони, но до момента реално няма официален анонс от Corning за неговите характеристики и колко точно по-добро трябва да бъде спрямо Victus. Запазена е високата защита от прах и вода IP68, което означава, че пълно потапяне в сладка вода няма да повреди телефона. Задният панел на Galaxy S22 Ultra е с матово покритие и дори при черната версия, която има мас, не остават твърде неприятни пръстови отпечатъци, а рамката е полирана, но и тя се справи добре с прикриването на следите от пръсти. Ключовият акцент от дизайна при този модел, който го отличава от предходните, а и от повечето смартфони на пазара, е премахнатата плочка на основната камера. Сега там имаме отделните обективи, подаващи се директно от корпуса. Честно казано, плочката на S21 Ultra беше чудесна, но това така или иначе е въпрос на вкус. Надявам се само тези обективи да са достатъчно здрави и да не се надраскат лесно. Бих ви препоръчал обаче да използвате кълъвче, при това не само за да сте сигурни, че камерата е защитена, но и заради сериозното клатушкане на телефона, когато е оставен върху равна повърхност и решите да го използвате без да го взимате в ръка. Големият проблем идва при изваждането на стилуса, защото е почти невъзможно да пишете по екрана, докато се опитвате да държите апарата стабилно на бюрото без калъф. Между другото, в последната седмица вероятно сте попадали на снимките ми в социалните мрежи, че тествам Galaxy S22 Ultra и с няколко защитни калъфа от PanzerGlass. Датският бранд продава аксесуарите си официално в България, като с премиерата на трите топ модела на Samsung пусна и нова серия продукти за тях. При мен е черният кълъв, който е биоразградим и е произведен от биопластмаса, както и този полупрозрачен кейс с антибактериално покритие, което убива близо 100% от бактериите по повърхността. Панцерглас пуснаха и защитни стъкла за серията S22, които също са с антибактериално покритие, предпазват екрана от дръскотини и щупване, а освен това позволяват на скенера за пръстви отпечатъци в дисплея да работи без проблем. Подобен протектор е добра идея, защото смартфонът идва без защитно фолио. Споменах S Pen още в началото, така че е време да си поговорим за него. Това на първо четене е същият онзи стилус, който добре познаваме от моделите Galaxy Note. Е, новият е с матов завършек, а не гланцов, но реално усещането е идентично. Голямата новина тази година при писалката е, че тя има повече от 3 пъти по-низко време за къснение. Идеята е, че дигиталният ви почерк ще се визуализира още по-бързо върху екрана, което ще доближи усещането повече до писането с конвенционален химикал върху лист хартия. Samsung разказва, че това е постигнато и с хардуерни подобрения, и с изкуствен интелект, който предсказва в каква посока ще продължи движението на писеца. Истината е, че S Pen е изключително развит и функционален помощник и ако случайно си вземете S22 Ultra, без да сте изрично фенове на стилуса, бих ви посъветвал просто да му дадете шанс. Да го изваждате умишлено по-често за най-различни ежедневни задачи. Например да си записвате бележки за подсещане, да си водите записки при среща, да съставяте списък с продуктите за супа, които трябва да купите от Фантастико и така нататък. Идеята е, че колкото повече го използвате, толкова повече ще свиквате с него и той ще се превърне в незаменим помощник. Такъв беше моят случай, когато преди години използвах предишен модел от серията Note и имах нужда най-вече да скицирам с него обзавеждането на апартамента си. След този период, просто не спирах да изваждам писалката от смартфона си за какви ли не задачи. А още с издърпването на S Pen от гнездото му, можете да получите списък с най-подходящите за ползване с него приложения. Тук поначало са бележникът на Samsung, Smart Select за скриншот на определена зона от екрана и приложения за рисуване и оцветяване, които са чудесен вариант за губене на време. Тук е и приложението за превод, което може да превежда от и на различни езици, включително български, а за целта трябва просто да насочите писеца към непознатата дума или цял параграф. Споменах и водене на бележки. С S Pen на Samsung не само можете да си записвате някакви неща, но и да превръщате ръкописа си в печатен текст. Това работи и с български язик, като от компанията казват, че тази година са направили значителни подобрения в тази способност на стилуса си. Продължавам с дисплея, който е бих казал един от най-добрите или може би дори най-добрият в смартфон на пазара към този момент. Става въпрос за доста щедър екран с 6,8 инчов диагонал и Dynamic AMOLED 2X панел с леки извивки от двете страни. Резолюцията е Quad HD+, или 3088 на 1440 пиксела, което прави гъстота на точките от впечатляващите 500 ppi, а опреснителната частота е адаптивна и се променя от 1 до 120 Hz. Ключова новост тази година е големият скок в пиковата яркост на дисплея, която вече е 1750 нита, спрямо 1500 нита при предишния S21 Ultra. Освен това Samsung въвежда технологията Vision Booster, която по интелигентен начин контролира яркостта и контраста на дисплея, така че да остане отлично видим при всякакви условия на осветеност, включително при супер силна светлина. Тази функция не се включва от менюто и е винаги активна в режима Adaptive Brightness, като при пряко сравнение с моя Galaxy Note 20 Ultra, образът на новия S22 Ultra е видимо по-ярък и с по-живи цветове. Под чертата този дисплей наистина е може би най-доброто, което можете да намерите в момента, но пък имайте предвид, че размерите са доста солидни и работата с него със сигурност изисква две ръце. Ако търсите нещо по компактно и удобно за ползване и прибиране в джоба, обърнете внимание на S22 и S22+, които тази година са по-компактни от своите предшественици. Основната камера на Galaxy S22 Ultra е изключително важен акцент от смартфона и тъй като това е водещият модел в S серията, тъкмо тук ще откриете всичко най-добро за снимки и видео от Samsung. Апаратът е оборудван с 108 мегапикселова основна камера с размерна сензора 1 върху 1,33 инча, оптична стабилизация и бленда f1.8. До нея има още 12 мегапикселова камера с ултраширок обхват и автофокус, позволяващ и макроснимки, трета 10 мегапикселова камера с OIS за 3-кратен оптичен зум и още една 10 мегапикселова камера, пак с OIS, но вече с перископна система и 10-кратен оптичен зум. Да, системата е много сходна с тази на предходния S21 Ultra и въпреки че не всички сензори са съвсем същите, хардуерните разлики не са сериозни. Какво тогава е новото? Новото идва най-вече от AI способностите на невронния процесор в смартфона, който е с 73% по-способен от този в предходния чипсет. Функцията Adaptive Pixel, например, прави режима за 108 мегапикселови снимки по-ценен. Тя е винаги активна при него и работи като обединява един 108 мегапикселов кадър с един 12 мегапикселов кадър, заснет със същата камера, но при събиране на 9 пиксела в един. Това означава, че получавате детайлността на 108 мегапиксела и по-ясния образ на 12 мегапикселовите снимки. Night Solution е друга новост, която се активира при ниска осветеност. Тя заснема поредица от кадри, след което премахва размазаните от тях и чрез изкуствен интелект обединява останалите в една ясна снимка, за да постигне по-естествени нюанси, по-ясни детайли и очертания. Като цяло снимките с Galaxy S22 Ultra са сред най-качествените със смартфон днес. Доста са детайлни, контрастни и с живи цветове, които в някои моменти изглеждат една идея по-подсилени от реалните, но както винаги зависи какво ви харесва на вас, а и върху какъв екран разглеждате изображенията. Нощните снимки с модела също са супер сполучливи и ясно личи подкрепата на изкуствения интелект, който донапудря кадрите секунда след заснемането им. Тък му сравнено с iPhone, а и с повечето други модели на пазара, Galaxy S22 Ultra има супер разнообразна камера и това със сигурност ще се хареса на хората, които обичат да снимат и да експериментират в фотографията. Способността за до 10-кратно оптично приближение е изключителна, а в по-екстремни ситуации можете да стигнете и до 100 пъти цифров зум. Този стократен Space Zoom, както Samsung го нарича, е по-скоро хитър трик, отколкото нещо, което ще използвате реално, но пък при до 30 пъти приближение, изображенията са доста сносни и съвсем използваеми за социалните мрежи. Селфи камерата на S22 Ultra е 40 мегапикселова и използва технология за обединяване на 4 пиксела в един, което означава, че ще получавате 10 мегапикселови автопортрети. Качеството е доста добро и със сигурност ще останете доволни от резултатите, включително и от видеозаписа с тази предна камера, която поддържа 4K при до 60 кадра в секунда. Видеозаписът с основната камера е максимум 8K при 24 кадра в секунда, но честно казано предпочитам да снимам на 4K, защото не виждам особена полза от 8K режима. Ultra HD клиповете обаче са на супер високо ниво и като стабилизация и като детайлност и цветове. Това е една от тези камери, които могат да снимат добро видео и при ниска осветеност или изкуствено осветление в затворено помещение. Конфигурацията на Galaxy S22 Ultra в Европа и тази година се базира на чипсет Exynos, а не на Snapdragon. Става въпрос за новия Exynos 2200 на Samsung, произведен по 4 нанометров процес, в който корейците са си партнирали с AMD за графичния чип. Последният е с 30 на 100 по-способен спрямо графиката в предходния Exynos 2100, но пък при самия процесор нямаме почти никакво подобрение, едва 5% според Samsung. Конфигурацията се допълва от 8 GB LPDDR5 RAM и 128 GB вградена памет в базовата версия, което честно казано е доста скромно и не бих избрал този модел в никакъв случай, особено имайки предвид, че това е смартфон, който най-вероятно ще използвате няколко години напред. Моят съвет е да се качите на следващото ниво, което включва 12 ГБ RAM и 256 ГБ в памет, а има и опция с 512 ГБ, но там сумата е доста по-сериозна. Модификацията с 1 терабайт вградена памет поне на този етап няма да бъде налична официално в България. За мен наличието или не на чипсет от Qualcomm не би било решаващо при избора, защото Exynos 2200 се справя чудесно. Игрите са без засечки, няма драматично прегряване на корпуса или каквито и да било други проблеми. Освен това, като производителност не очаквам някакви разминавания между двата чипсета, поне не такава, която потребителите биха могли да усетят, освен в бенчмарк приложенията. Може би по-сериозният въпрос при избора на чипсет е свързан с издръжливостта на батерията, която също се влияе от чипсета. Така че ето какво постигнах с S22 Ultra през последните две седмици, откакто го използвам. Най-често нямах проблем да изкарам един ден с интензивни снимки, умерени разговори, повече навигация с Google Maps и социални мрежи. В края на деня батерията рядко светваше в червено, но до сутринта така или иначе това щеше да се случи, така че зареждах всяка вечер. Зареждането на въпросната солидна 5000 мАч батерия е максимум 45 ватово, но според някои тестове няма смисъл да си купувате точно това зарядно и дори 25 ватово би дало доста близки резултати. Понеже в комплекта няма никакво зарядно, аз използвам 65 ватово от OnePlus, като с негова помощ зареждането на батерията от 0 до 100% става за около 1 час. Това не е супер бързо, но бих казал, че е приемлив резултат. Добрата новина е, че както винаги при топ моделите на Samsung, тук също се поддържа и безжично зареждане, което е 15 ватово, а също и обърнато безжично зареждане. С помощта на последната функция можете да зареждате от Galaxy S22 Ultra по бежичен път други устройства, като просто ги поставите на гърба му. Това е доста удобно, ако имате бежични слушалки или смарт-часовник, които разбира се също трябва да поддържат бежично зареждане. Звукът от Galaxy S22 Ultra е качествен, доста силен и добре балансиран, като можете да разчитате на стереоговорителите не само за озвучаване на филми и клипове в YouTube, но и за слушане на музика. Поддържа се Dolby Atmos с оптимизации за филми, музика и глас, както и Dolby Atmos for Gaming, която се грижи за по-качествен звук при игри. Така стигам до темата за софтуера, която е ключова при този модел на Samsung. А и не само. Galaxy S22 Ultra излиза с Android 12, покрито чисто новата версия на потребителския им интерфейс OneUI 4.1. За мен визията на One UI е много приятна, но ако за вас нюансите на менютата или иконките не изглеждат добре, можете да се възползвате от новата възможност за персонализация на изгледа и да промените палитрата от системни цветове, която да се отрази и върху иконките на приложенията от Samsung. Но да се върна на Android версията. Galaxy S22 Ultra ще получава апдейти до цели 4 следващи нейни издания, а също и 5 години апдейти по сигурността. Това означава, че Galaxy S22 Ultra ще бъде актуален софтуерно поне до есента на 2026 година, когато ще излезе Android 17. С тази нова политика на актуализациите, Samsung успя да измести дори поддръжката на Google за техните модели Pixel, което заслужава адмирации. И така това беше моето ревю на Galaxy S22 Ultra, новият топ модел в каталога на Samsung. Смартфонът умело наследява премиум устройствата от целите Galaxy S и Galaxy Note, което накратко означава, че получавате S Pen и този характерен за Note дизайн, плюс най-добрата камера на корейците в един апарат. Бих препоръчал смартфона на хората, които избират от премиум категорията и търсят способна камера, подходяща за снимки в различни ситуации отблизо, отдалеч, на светло и на тъмно, от място или в движение. Ще получите още, бих казал, най-добрия екран в смартфон на пазара и ненадмината софтуерна поддръжка освен тепа. Ако обаче 10 кратен оптичен зум и S Pen не са ключови за вас, спестете си няколко стотин лева и просто изберете Galaxy S22 или S22+, които освен това са и значително по-компактни и удобни за ползване с една ръка.